Това е Велизар Енчев. Добър вечер. Добре дошли, господин Енчев. Поводът да ви поканя е вашето участие в евроизборите като кандидат на Българската социалистическа партия. Бюлетината е номер 24, нали така? И водач на листата на БСП в Монтана. Да, за парламентарните избори. Да. А, между прочим, какво стана с Българска пролет? Тя нали беше ваша партия? Да, но аз отдавна вече по този въпрос... Сега си замислих, да, защото да, две партии, да. Още миналата година съм подал оставка. Ага. Добре. Кое ви мотивира обаче да приемете тези покани? Днес БСП изтегли номер 24. Да. 24 е стойността на най-скъпото и най-ценното злато, ценния метал. 24 карата, да. Обаче има преди ценното, че 24 карата, когато говорим за социалната политика, в българския парламент има една единствена политическа сила, казвам го това за съжаление, да. Единствена политическа сила, която по социалните въпроси отстоява политика, която наистина е 24 карата. Mm-hmm. Ще дам само един пример. Слушам, да. И то само преди две седмици. Благодарение на левицата на Българската социалистическа партия, коалиция БСП за България, беше отложено с една година влизането на така наречената излизането на битовите потребители на свободния енергиен пазар и отпадането на нощната тарифа. Това се отложи с една година. Това е една голяма победа, макар че победата трябваше да бъде много по-голяма, тъй като БСП предложи 3-годишен мораториум, 3-годишно отлагане на излизането на битовите потребители на свободния пазар и премахването на нощната тарифа, тъй като ако това се случи, ако това се случи сега тия дни, цената на електроенергията на битовите потребители ще бъде около 20-22% увеличението. Да. Това не е ли 24 каратова политика? Но не само това. По социалните въпроси, вие знаете вече 19 години, от 19 години, когато бях твърде далеч от третата възраст, съм говорител на пенсионерските съюзи. Знаете какви неща организирахме в последните години. И всеки четвъртък. Всеки четвъртък ние с вас заедно бяхме в телевизия 7 дни. Това беше преди май, вече 18 години. 2009 година я закриха, да. Да, 2005-2006 година. Организирахме всеки четвъртък по моя инициатива протести на българските пенсионери срещу правителството на Тройната коалиция, ако не греши, или правителството на Сергей Станишев беше. И всъщност БСП в момента е тази, която, как пак казвам, с голямо съжаление, единствената парламентарна сила, която отстоява тези неща за преизчисляване на пенсиите, за приемане на закон за възрастните хора. Защото вижте, ама извинявайте, господин Ненчев, 2 милиона граждани на България са поставени на социалната стълбица най-долу в Европейския съюз. Ама колко години се говори за този закон? Отказват десните партии в парламента да го приемат, който само те няма показва ли да, няма ли истинската да същност на българската десница. Няма ли да остареят тези хора? Да, за тези 19 години, откакто съм техен говорител, трябва да ви кажа, че се изпълвам с голям песимизъм. Но не само към управляващите от десницата, българската десница, но се изпълвам и с притеснение и, бих казал, недоволство от поведението на хората от третата възраст. И този шанс, който имат сега на тези избори, 2-1, е техният единствен шанс да гласуват за политическата сила, която може да направи това за тях, което в цяла Европа е норма, а у нас е изключение. Mm-hmm. И не случайно това, което стана в Народното събрание с отмяната на с една година на излизането на битовите потребители на свободния пазар се дължеше на БСП, защото да ви дам един много интересен факт. Тук беше главният редактор на вестник Пенсионери Петю Дафинкичев. Дафинкичев, да. Преди време, всъщност вестник Пенсионери, официоза на българските пенсионери, да го кажа така. След моя кореспонденция с еврокомисаря по социалните въпроси, който от партията на европейските социалисти, ние получихме отговор от него с пълна солидарност с искането на хората от третата възраст в България за преизчисляване на пенсиите. Това, за което се бори левицата в българския парламент. Пълна подкрепа. Очертан, той е представител на партията на европейските социалисти. Докато 9 месеца министър Шалапатова отказва да приеме делегация на всички пенсионерски съюзи. Тя пое длъжността някъде от месец август миналата година. Десетки пъти беше говорено от нея от Петю Дафинкичев, от другите лидери на пенсионерските съюзи. Давам ви само
Давам ви само този пример, за да ви покажа какво е отношението на ПЕС, един чужденец, германец, да, към българската трета възраст и какво е отношението на българските управляващи от така наречената злобка за тези 9 месеца. Вие спомнахте десницата, но какво направиха те за АЕЦ Белене, за цялата българска енергетика? АЕЦ Това Белене... е, може би, в финансово отношение, може би най-голем удар на България в последните 30 години. Не може би най-големият удар по българският стандарт, по българската икономика, защото това, което те направиха с опита да затрият, може би вече това е в терминална фаза, строежа на АЕЦ Белене за 5 милиарда, приплатени вече реактори, щеше да ни струва 5 милиарда долара или евро, вече не си спомням, докато технологията Уестингхаус, която ние ще строим, не струва точно 6 пъти повече. 30 да. Милиарда. Извинете, а една частна фирма би ли съществувала след такъв самоубийствен удар в финансово отношение? Добре. Това го дължим на българската десница, но не само на българската десница и други партии, които асистираха на това самоубийство на българската енергетика, и изключително важно е сега зелената сделка да бъде преразгледана. И това е едно от исканията. И по време на кампанията го повтаряме непрекъснато. И не само тия 2 милиона български пенсионери, но останалите да. Български граждани. Зелената сделка ние трябва да я преразгледаме в рамките на Европейския парламент. Отлагане, за неопределено време отлагане, още повече, че в рамките на Европейския съюз на България не е поставен срок да. И за излизането на битовите потребители на свободния пазар, и за зелената сделка, но ние както винаги се опитваме да бъдем първи в авангарда да вървим. Затова според мен ми се струва, че проклятието на България в тези 30 години е родната десница. Колко е дясно, това отделен въпрос, тъй като по презумпция десните партии в Европейския съюз по своята също са консервативни, патриотични. Да виждате нещо консервативно и патриотично, като казвам консервативно, разбира се, спазването на традициите, народопсихологията или патриотично. Какво патриотично има в българската десница, има предвид сегашната сглобка? ДПС, продължаваме промяната, Демократична България и партия ГЕРБ, с техните решения в българския парламент и в въвличането ни в войната в Украина, тъй като милитаризацията на България е в ход. Но тази милитаризация е елемент от милитаризацията на Европейския съюз. И тук е изключително важно какви европейски депутати ще изпратим в Европейския парламент от България, които ще гласуват за въвличането ни в тази война, за милитаризацията, която вече официално тече и в България, и в Европейския съюз. Знаете, създава се фонд в Европейския съюз за въоръжаване, за превъоръжаване. Това не е ли подготовка за война? Край Ямбол ще се строи база на многонационална база на Северно-Атлантическия пакт за 50 милиона. Днес излезе една много неприятна новина, бих казал. Каква е? Всъщност те бяха две новини. Една добра и една лоша, макар че аз на добрите новини, когато идват от НАТО, много не вярвам. Новината е в навечерието на срещата на Северно-Атлантическия пакт през месец юни, е, че НАТО, според италианския вестник Република, ако не греша, новината е, че НАТО ще излезе с изявление, противоречащо напълно на изявлението на френския президент Макрон, че Северно-Атлантическия пакт или отделни страни от пакта са готови да изпратят войски в Украина. А това е добрата новина, която аз много не вярвам. Нали ще опровергаят Макрон, а лошата новина е, че НАТО ще реши в рамките на 6-7 месеца до края на годината по линията Балтийско море, Черно море, по тази линия, така наречените три морета, да бъдат разположени над 300 000 войници на Северно-Атлантическия пакт. Това означава по България, Румъния, Прибалтийските републики и Полша 300 000 войници. Това е армада. За какво се разполага такава огромна армия? Ако дойде Тръмп на власт, разбира се, не трябва да храним особени илюзии, но ако дойде Тръмп на власт, поне по думите му, ако се съди по изявленията му, по това, което говори, той няма да иска да подкрепя по този начин Украина, както сега е подкрепят Съединените американски щати. Но не забравяйте, Тръмп поставя следното условие. Тук не трябва да има илюзии. Ако Европейския съюз, нашите европейски съюзници, не дадат същите пари за Украина, тези стотици милиарди, както дава Съединените американски щати, ние ще оттегнем своята подкрепа. Тоест, вие, Европейския съюз, трябва да дадете това, което даваме ние. По същество, въвличането ни в войната в Украина с тази риторика е гарантирано. Има ли шансове за реална промяна в страната? Коя? Нашата страна? Да. Има, ако българските граждани на тези избори за национален парламент не допуснат
отново да се възпроизведе сглобката. Тъй като такива намерения да. Не се и крият. Това може би е генералната линия на всички опозиционни партии, на всички прогресивни партии, на всички леви партии. Как ще се възпроизведе? Вие виждате, че те вече едва ли не могат да се понасят. Ма вие наистина ли вярвате, че те не могат да се понасят? Това е така говорят. Лицемерие. Аз като гледам тази сглобка, мога да кажа, че нейното истинско име е Дволикия Янус. Едно говорят, друго правят. Но мене повече ме притеснява не тяхното лицемерие, повече ме притеснява тяхната политика и липсата на съдебна система, която реагира на техните престъпления. Преди малко наблюдавах с голям интерес бившия главен прокурор господин Гешев какви работи говореше и изведнъж си дадох сметка, че в последните няколко месеца при управлението на сглобката от началото на тази година ние не само наблюдаваме срив на политическата система в България, но липса на всякакво правосъдие след тези разкрития, които се случиха с Пепи Еврото, с нотариуса. И имам три примера, които ме плашат. След прокуратурата изобщо не се намеси, след тези ужасяващи разкрития, които Радостин Василе прави му чест изнесе с този запис от заседанието на сглобката ПП и ДБ, да. Така наречен запис Алабала, в който се говори как ще се фалшифицират изборите, как с наше МВР ще работим по въпроса с изборния процес и как едно чуждо посолство ни диктува какво да правим. Каква беше реакцията на прокуратурата? Нула реакция. Това не е ли плашещо? Втори пример, който още по-плашеш, от трибуната на Народното събрание. Шефа на ДАНС, Държавна агенция за национална сигурност, какво изнесе? Че съветничка на министър-председателя е издавала държавни тайни на Република Северна Македония по време на преговорния процес. Която днес има избори, да. Тази жена трябваше незабавно да бъде подведена под съдебна отговорност. Тя трябваше да бъде арестувана на следващия ден. Това е от трибуната на парламента. Пламен Тончев, шефа на ДАНС, го изнесе. Да. Никой не опроверга това, което казва той. Но тя, както виждаме, на свобода и чете лекции по международно право и международни отношения. И още е един страшен факт, който ме кара да мисля, че съдебната система не само абдикирала, работи срещу българските интереси и най-вече срещу националната сигурност. Един генерал от сглобката официално беше уличен от разузнаването на България, външното разузнаване на България, че е правил опит да вербува български офицери, за да му снасят информация поверителна, секретна, страшно поверителна информация, за да използва в своите политически намерения за кадруване в службите. Официално имаше изявление, свидетели, които твърдят, че този генерал е свършил това нещо. Нещо да му се случи на този генерал. Ето тези три факта, които ви ги давам. Радостин Василев, който изнесе, съветничката на министър-председателя и този виден десен политик в България и бездействието на съдебната институция в България, ме карат да бъда голям песимист за бъдещето на демокрацията в България. Сега си мислех, докато ви слушах, ето, вие сте кандидат от БСП, но какво се случи с Елена Йончева? Когато научих за нейното съгласие да пристане на ДПС, първата ми реакция бях в шок. Помислих, че това е фалшива новина. Не можех да повярвам, че това може да е вярно, но очевидно в политиката измяната, измамата, коварството, предателството, продажността става норма. Може би това е българската капиталистическа демокрация, при която тези неща, за които говорим, тези явления, които говорим, са норма, а не изключение. Мисля, че тя ще си плати политическата цена, независимо от резултата, който ще постигне на изборите. Тя вече я плати. Но очевидно има хора, които не се интересуват от цената, която плащат в морално-етично отношение. Има и други данни, които постъпиха доста странно напоследък. Имам предвид и Ваня Григорова и... Аз за хората от левия политически спектър нищо лошо не искам да говоря, тъй като... Ние сме съмишленици и много жалко, че се явяваме в отделни листи. Много жалко, че те не приеха подадената ръка от Позитано за едно обединение. Беше им предложено, разбира се. Но и тук също говорим в конкретния случай за едно изключително коварство. И знаете ли, коварство не толкова по отношение на Българската социалистическа партия, а по отношение на левицата. Аз не мога да се представя, че мен някоя политическа сила ме кани да участвам в изборите за кмет на София. Благодарение на тази политическа сила, на първо място БСП, разбира се, но лансирането е беше от левицата, аз почти не станах градоначалник на София. След което, в навечерието на тези избори извънредни парламентарни европейски,
Ти се явяваш при левицата, забележете, да, и им поставяш ултиматум, който звучи скандално и брутално. Тези, които са те лансирали, които са ти помогнали, и благодарение на тях и най-вече на БСП, ти, както Майя Манолова преди 4 години почти беше станала кмет, победа ти беше открадната, ти заявяваш на твоята ракета носител в лицето на левицата, че те всички трябва да отстъпят на втори план, ти да, еднолично да взимаш решенията и, така да се каже, да ги нулираш политически. На мене това ми звучи толкова брутално, колкото и номинацията на Елена Йончева за евродепутат от Движението за права и свободи. Но очевидно в политиката, как беше? В да, политиката и в любовта, а и във войната, може би не можем да говорим за никакви норми. Всичко е позволено. А има ли според вас, господин Енчев, нужда в този момент да, от нови политически проекти? Винаги има нужда от нови политически проекти. Въпрос е какво ново предлагат. Mm-hmm. А защото тези нови политически проекти, които ги виждаме, нищо ново не ни предлагат. И ми се струва, че хората в България, тъй като вече сме в предизборна ситуация, само след 24 часа влизаме, ако говорим за лявото в България, ако не искат гласа им да се разпилее, ако не искат гласа им да отиде с партии с процент и половина два и да се изгуби този глас, трябва да гласуват за Българската социалистическа партия, защото да завърша с това, с което започнах в началото. 24 номер е 24 карата злато. Ако искате, български граждани, независимо от вашите политически убеждения, но най-вече нископлатените, работещите бедни, хората от третата възраст, да бъдат защитени вашите социални права, да се създаде Европейски фонд за слабо развитите региони в България, които знаем как съществуват. Говоря за Северо-Западна България, за Видин, за Монтана, за Врачанския край, за Лом. Ако искате да се доближим по някакъв начин до минималните нива на заплащане на здравеопазване в Европейския съюз, до държави като Словакия, Чехия, Полша, вие трябва да гласувате за българската левица в лицето на Българската социалистическа партия, защото в парламента в последните месеци беше доказано, че само те се борят за тези каузи. Казвам пак за съжаление, тъй като бих искал да, повече политически сили в българския парламент да правят това. Имаме около една минута и половина. Аз искам да ви помоля да чуя вашето мнение. Вие ще се борите в Монтана с така доста интересни хора. Да. Как ще мотивирате хората да излезете пред тях? И това, което съм правил пред целия си живот, беше дори последните 19 години, на които и вие сте свидетел, тъй като бяхме заедно в много медии, най-важното за мен е социалната тема. На първо място поставям социалната тема, но тъй като се намираме в навечерието на, за съжаление, глобални събития с милитаристичен оттенък, струва ми се, че на първо място трябва да поставим въпроса за мира и за войната. И след това за социалните теми. Няма ли мир? Има ли война? Това, което ни се готви от Северно-Атлантическия пакт, това, което ни се готви от нашите десни партии в България, които вече са дали съгласие за неща, които не би трябвало изобщо да помислят, трудно ще говорим за социалните права и привилегии. Благодаря ви. Благодаря за днешното гостуване. Велизар Енчев. С него завършва днешното издание на предаването Делници. Сега ще ви припомним кои бяха гостите от 16 часа до този момент. И си позволявам да ви поканя да ни гледате отново утре, точно в 16 часа.